Здравейте отново, с вас е Йордан Кланячев от Карол. Въпреки че в момента не търгувам активно, реших да направя и днес един анализ на Форекс пазара с идеята да бъда редовен в анализите си, а и надявам се да бъда полезен на някой от вас. А каква е причината, всъщност от 5, мисля, че дена да не съм сключил никакви сделки? Ами причината се крие в моите правила. Тоест днес ще поговоря първо малко за психология и money management и след това ще ви представя моите идеи за пазара текущо. Ето е моята менторска сметка, която нашите клиенти могат да виждат в реално време. В момента по нея има 1100 долара, т.е. една печалба от около 10%. Ето как изглежда и графиката за последния месец и малко. От около 55 сделки, т.е. около 55 сделки са били нужни за да постигна тази доходност и след като това се случи, аз спрях. Всъщност това е едно от правилата ми, което мисля много сериозно да спазвам. Когато по сметката ми за съответния месец има промяна или 6% надолу, или разбира се по-добре е 10% нагоре, както е в случая, аз си давам почивка до края на месеца. Защото, както вече говорихме на семинарите с колегата Димо Димов, много е лесно човек да увеличи броя сделки, които сключва, да наруши още свои правила, когато е подвластен на крайни емоции. Тоест страх и недоволство от големи загуби по сметката, или пък напротив, еуфория и твърде голямо самодоволство от добри печалби по сметката. По моите критерии, знаете, аз сключвам сделки съвсем минимални. Ето, например, по тази сметка как съм търгувал, абсолютно минимален обем, 0,01, от време на време с 0,2 и то тогава стопът е бил по-малък. С такива малки позиции кажи речи, трудничко да се правят големи проценти. Няма как да удвоя сметката си за месец, например, с такива малки позиции и такъв брой позиции. Затова за мен 10% са много. Това е целта, която аз си поставям, управлявайки силно консервативно моята сметка. И след като съм я постигнал, за да не си повярвам, за да не се изкуша да изрискувам половината от печалбата с идеята, че дори да я загубя пак ще съм на добър плюс и всякакви такива вредни мисли, аз просто преставам. Оставям 15 дена до следващия месец, когато така с бистра глава отново да започна да търгувам както си знам. И нещо важно, каквито и правила да имате, важно е те през по-голямата част или ако е възможно винаги да ви помагат и за това е нужно да бъдете и дори малко гъвкави в тях. Аз казвам, че няма да сключвам нови сделки до края на месеца, но вижте тук на долар канадски двойката съм начертал един триъгълник на седмична графика. Може би той започва там, където съм го начертал. Малко е така, не изглежда точно учебникарски, така да се каже, но това е най-вероятният вариант. На седмична графика означава, че този триъгълник ще има така няколко часа или добре, може би дни възможност да се участва в най-добрите нива. Той да се изгрее на най-добрите нива, когато се потвърждава идеята, че той, в случая аз чакам да се пробие нагоре, действително прави такъв пробив. И въпреки, че съм си казал, че до края на месеца няма да търгувам, съм сложил една чакаща поръчка, където минаваме на по-малка графика на ден. Една чакаща поръчка над върха, където мисля, че ще имам много добър сигнал за потвърждение, че този триъгълник ще се пробива нагоре. С идеята това правило да не търгувам, когато съм на 10% плюс, да не ме лиши от възможност, която идва веднъж на няколко месеца. Съвсем спокойно може да кажем, че тук възможностите за този триъгълник са много малки. И не трябва човек само заради някакво правило да изпуска такава възможност, напълно обоснована покупка. Бих имал аз по момент на анализ, ако видим нов връх тук. За тези, които не са гледали миналия анализ, само ще кажа съвсем набързо, че очаквам силно на долар следващите месеци и съответно долар канадски по-вероятно да поскъпне, ако видим цени над колко е точното ниво. Всъщност нивото, на което купувам на 0,350
над това ниво, ако видим цени, ще имаме много добро потвърждение, че този триъгълник се пробива нагоре, защото падне ли този връх, най-вероятно ще падне и този, който вече е истинския най-сигурен сигнал. Ако това е триъгълник, ако цената дойде до тук, почти със сигурност ще видим цени над 1,10 и 1,12 може би. Още повече, че тук имаме 200 експоненциална средна седмична графика. Тя също ще бъде трайно преодоляна, ако видим цена тук. Поне вероятностите сочат на там в доста добра степен. Така че това е двойката, при която бих искал да взема дълга позиция. На дневна графика виждате, че както имаме тази тривълна активна структура, имаме бързо компенсиране. До тук нещата се развиват супер. Остава да видим и въпросния сигнал. Друга двойка, която разглеждах доста често в анализ напоследък, беше австралийски долар, щатски долар. Този триъгълник тук мислих да го играя нагоре, но все повече се разколебавам. И как да не се разколебае човек, когато види на по-малка графика какво се случва. Аз от край време чакам една корекция най-малко, едно движение на страни, малко да се починат тук. Мечките да съберат нови сили. Дори и това не се случва. Най-после имаме някакъв лек сигнал, че може би започва някаква корекция. И тъй като вече сме много близо до това дъно, тъй като цената миналата седмица затвори под 200 експоненциална средна, на седмична графика текущото също е под, след като леко е тества. Така че тук нещата са твърде негативни, за да купува човек, колкото и атрактивен да е стопа, а той трябва да е под вълна C, т.е. с стоп около 2 фигури и малко, може да се хванат 10 или повече, ако триъгълник се пробие нагоре. Но това би било игра против тренда на 100%, така че аз се въздържам за сега. Нещо друго, което ми харесва, австралийски долар иена. Знаете, утре ще има новини за иената, може би това ще бъде тласкът, който е нужен на този триъгълник. Да се пробие, като на мен все още по-вероятна посока ми се струва надолу. Австралийски иена да пробие надолу. Не знам дали новините ще бъдат позитивни, дали ще се отразят позитивно на пазара, но дори и това да е така, мисля, че просто чисто технически този триъгълник е за надолу. Има си 5 вълни А, Б, С, Д и сега последната вълна Е, така че даже ако не бях спрян от моите правила да търгувам в момента, най-вероятно вече щях да имам къса позиция. Или да слагам чакащи поръчки, които да ме вкарат такава след новините тази нощ. Така че това са двойките, които мисля за по-атрактивни. Навсякъде се виждат триъгълници на големите графики, една много добра фигура, макар и да е известна от всички трейдери. Тя ми е любимата фигура. И така, по-активно аз ще търгувам от началото на следващия месец. До тогава може би ще вляза в позиция от долар канадски, да се надяваме, че това ще бъде така, защото идеята за този триъгълник наистина е много добра. И между другото, ако той се пробие нагоре, най-вероятно австралийски долар ще се пробие надолу. Така че може би преди летния рейндж ще видим много силни движения на Форекс пазара. Дано това да стане, защото както добре знаете, повечето трейдери печелят когато пазара е в тренд. И така, пожелавам успех на всички и до скоро!